Ами зрители, където една промяна прави Стойчо Стоев, включвайки от първата минута Галин Минков като титуляр за сметка на Бруно Франко, без корекции в лагера на пловдивчани спрямо дербито за града под тепетата. Тони, накратко твоя коментар. Очевидно липсата на рукади в лагера на гостите и само една такава вероятно принудителна в този на домакините ни говори, че двамата треньори са доволни от началото. Кой обаче влиза в ролята на фаворит днес? Има ли такъв? Аз мисля, че на книга Локомотив Пловдив влиза като фаворит, но по безброй обстоятелства преди този матч. Но аз мисля, че имаме два силни коза за това, че сме домакини и това, че Стойчо Стоев седи на пейката на Локомотив Софи. Повече ще си говорим, господа, с вас на почивката между двете повремена. Поглед иначе и към избраниците на Александър Томаш. Абсолютно идентичен стартов състав спрямо домакинството срещу Ботев Пловдив. Какво обаче очаква смърфовете срещу техните сименици от Надежда? Научаваме сега с коментара на колегата Георги Славчев. Приятно гледане!